очакванията, в кабинет на доктор Месечина, на Митреско и Григореско. Давам ви дума. Добър вечер. Това е един разказ на господин Григореско, който аз ще се опитам да прочита. Светло. Някой от домакините малко по-рано каза, че този разказ е бил, как се изразихте? Предпоставка за театър или нещо от сорта? Да. Така. Нещо добре. Надявам се това да отнеме максимум половин час. Ако ви е скучно, спокойно можете да правите всичко, упражнение. Което... Добре. Ще ви спрем. Също. Аз бих спрял, ако ми спрял. Но няма да има нужда. Надявам се, не. А разказа се казва Голем. Голем. Докато се разхождаме по улиците, усещам отдолу мощните реки от тъмна венозна кръв. Отдолу под нас. Над нас са само рекламите и лоукостите, дето прелитат. Капитанът върви след Бога. Голем правилно отбелязва сбърканият правопис на един неонов надпис. Нищо свято, братче. Едно време в гранит се сечеше, днес в неон се свети и все пак са допуснали правописна грешка. Голем изтрива надписа с камък. А сега да побягаме малко, защото ще дойде полицията с чудните си униформи от нежно, бледо-розови листенца и вълшебните си пръчици, с които изкарват звезди от очите. Бягай, бягай, ми вика Голем. Винаги е готов да ми даде добър съвет. Защо му трябваше да поправя надписа? Някъде четох, че подобен перфекционизъм може да прерасне в обсесивно-компулсивно разстройство. Мост. Реката е доста вяла. При температура 4 градуса над нулата водата е най-плътна. Спираме и взимаме витамини. Голем чертая окръжности по тротуара и ми обяснява. Ей ти тука тая полуокръжност с произволен радиус радва се на живота. Нежна сплав от германска стомана и древноруска керамика. От това живот ли? Бронзовата фигура на моста изчаква Голем да клекне пак на тротуара, за да довърши полуокръжността си с тебешир и ми казва. Ти си на път да се загубиш, не му вярвай. Предложи ли ти да те заведе на едно наистина приятно място? Аз гледам и преценявам, дали си мисля ли бронзовата фигура наистина, искаш ли да те заведа на едно наистина приятно място? Голем ме гледа изпод качулката на синия си дъждобран. А така, имаме участник, познал верния отговор. Това не го ли чух преди малко аз? С тези мои чудесни уши, окичени с сребро, диаманти и кости от редки животни, не го ли чух? Измисли някакво оправдание и се махни, откажи му. Бронзов фавн, по наше му козел. Гледам към спирката отсреща и казвам, моля. Голем с един удар отнася бронзовия фавн, напичка му матер на някъде в дълбините на реката. Ела, ми вика. Идвам, викам. Ако не беше нощ, слънцето щеше да ни гали по бузите и да събуди дълбоко спящите ракови клетки в кожите ни и те да ни изядат със страшна сила и после да умрем от инфекция, защото сестрата не е видяла, че иглата на абоката е в скъсана опаковка. Идвам, викам. Голем има чудесен син дъждобран и на мястото, където го бях прогорил с цигара, е залепил изрязано от найлон жълто патенце. Сютия го е залепил, та патето е свило лице в ужасна гримаса, сякаш току-що е разбрало, че са го отровили с полония 210. Реките от кръв пресъхват и аз за първи път започвам малко да се чудя какво правя. Голем ме носи на ръце, защото, честно казано, съм си мързелив. Изпей ми нещо, викам. Наш червеното знаме, Руди, ще ти счупя главата. Disappointment. Все още ще ти счупя главата. Мълчи обидено, слепен от немска стомана и керамика от степите. Мостът ни следва бавно по течението на реката. Останалите три здрави бронзови фавана, скоби, козли, кълнат страшно. Гледам и преценявам времето. Вали, викам. Голем спира, оставаме на земята и си проверява джобовете за тебешира. Около нас хората вече
потичат като синхронизиран кървав поток към работните си места. Кървавият поток се разделя на две около двете плочки, които заемаме с голем. Ще те прибера на сухо. Та наника си. Аз си мисля за тежеста му и големите проблеми, които ни чакат. Чакат ни като котките, дето ги храни бабата пред блока. Наклякали и гледат с проблемните си очи как се приближаваме. Ще вземем безпилотния и продължаваме. Съгласен съм. Безпилотният е пълен тапак, но по някаква причина голем го харесва и държи да го взимаме с нас, когато сме навън. То затова се казва безпилотния, защото в главата му няма кой да го навигира. Лично аз съм неутрален спрямо него, стига да не ми показва колекцията си от копчета. Имаше едни със знака на железниците, много редки, защото едната буква е сбъркана. Голем не ги поправи с камък. Значи за неона може, а за копчетата не може, дволично ти, такова лицемерче. Идват 200 китайски туристи и започват да снимат моста с фавните, които се свиват притеснено под къмшиците на светкавиците. Голем идва и носи на рамото си безпилотния. Виж, имам японски, вика безпилотния и размахва малка кутийка. Знаех си. Ще трябва да му я взема и да я хвърля там, където и най-надрусаните плъхове не се сещат да отидат да умрат. Японски! Китайските туристи настръхват неодобрително, прибират китайските си апарати с китайските си светкавици, вдишват почти целия кислород и изчезват нагоре самебни полукрачки. Аз на лявото, безпилотния на дясното рамо. Главата нагоре ме равна отгоре, защото тавана на мазето беше ниско и когато още му беше мека глината, се беше изправил да гледа телевизия и главата му се изравни отгоре. Той се срамува и го крие с качулката на дъждобрана, обаче според мен е удобно, защото отгоре мога да си слагам цигарите, телефона и ако имам чаша с кафенце. Престани, махни ги оттам, голем се цупи заради цигарите на главата му. Давай, викам аз. И наблюдавам как кръвта под тротуара тече, вече започва да се съсирва. Тромб и инсулт, значи. Гъста и доста тъмна кръв, точно под тротуара. Боя се, че друг не я вижда. Безпилотният да я вижда абсурд, голем пък не вярва в кръвта, оставам само аз. Искате ли да ви заведа на едно наистина приятно място? Безпилотният няма какво да го питаш, той си е на вид по рождение. Аз усещам как в мене се излюпва страшното и чудовищно зло. Пробива ми гръдния кош като пришалеца и плюе киселина по хората. Прибери го това животно, бе, не виждаш ли, че плаши хората? Той е пък голем. Какво толкова се е загрижил? Натиквам чудовищното зло обратно под половера, като то не пропуска да ме охапе по лявата ръка. Не го бия, защото няма смисъл. То си е такова. Чудовищно зло. Слънцето пуска едни доста далечни и бледни пипала, но все пак си е предзнаменование, така да се каже. Голем се разбързва. Къде си хукнал пък сега? Ти си голем, не си вампир. Влизаме в един бар, секунда преди слънчев лъч да удари колата до нас и да изчупи огледалото. 33,33 в период, вика голем. А? Не разбира парва. Разделиш 100 шота черен автършок на 3 и сервирай. Голем със замахни свали от раменете си и после събили, че дъж добрана. Парма напълни 100 чаши и ги гледа въпросително. Безпилотният взима една чаша, избива я и мята я на пода и скача като полудял върху нея. После разделя останалите 99 на 3. Няма остатък. Понякога безпилотният има добри идеи. От тъпловата маса ни гледа млада двойка с каталог на керамични зъби. Избират си зъби. Голем казва дълъг тост на идиш, който завършва, с доколкото можах да преведа, левитите с златни скейтове. На здраве! Така, момчета, да ви кажа за какво съм ви събрал. Голем похлупва внимателно една муха с чашката за шот и я гледа как се върти вътре. Да не черпиш, разбира се. Безпилотният си умира за А е равно на Б е равно на С заключение. В ума ми фавните на моста се размъртват неспокойно. Искам да ви помоля за една услуга. Да дойдете с мен в спокойните ливади. Голем ни гледа внимателно и почти виждам как едноцилиндровото му, но с голяма кубатура, сърце започва да увеличава оборотите. Доктор Месечина каза, че може да го направи, да ме направи човек, но трябва да дойдете с мен. Безпилотният гледа. Аз гледам. Голем гледа. Мълчим. Имате качествата, които му трябват. Чудовищно зло и безкрайна тъпота.
От пръстите му започва да капе слуз, хубава, гъста, големска слуз, качествен материал. С безпилотния лако му облизваме. Афтершок и големска слуз ще ни боли глава на сутринта, ама здраве да е. Безпилотният се обляга на стола и казва важно. За теб винаги, сериозно ти казвам, ти си ми може би най-добрият приятел, голем ме поглежда. А ти? Какво аз? Ще дойдеш ли? При доктор Месечина, спокойните шибани ливади, защо пък не? Ще дойда. После става водовъртеж от слуз и шотове и голем сяда на пианото. Винаги като се напие, сяда на пианото. Тоест, той не се напива от шотовете, той се напива от това, че ние сме се напили от шотовете и започва да свири кавари. Адска гадост, ако питате мен. Крачмарски кавари на пиано. Голем е хитър. Всъщност, чак сега забелязвам, че барманът е доктор Месечина. Двойката на съседната маса е изрязана от стиропор. Това е паси измамата. Както винаги, безпилотния не може да заиграе. Ние сме тотално прецакани. Голем вдъхновено започва да свири Unfinished Sympathy и да сумти от удоволствие. Доктор Месечина приготвя някакви апарати. Безпилотният се чуди, аз дълбоко с черния си дроб усещам, че тая работа не е на добре. Искам сделка. Голем спира да свири и ме гледа. Ще ти дам чудовищното си зло, обаче трябва наистина да ни заведеш на едно приятно място. Колко искаш да останеш там? До края. Аз така или иначе водя нездравословен живот. Това ще ме съсипе финансово за векове. Заповядай в клуба при хората. Безпилотния върти кутийката с копчетата в ръка. Искам да съм по-висок. Моля. Голем става от пианото. Виж, той наистина си е висок. Еми, аз още отдавна си мислех, високите хора някакси са по-представителни. Ако се навие доктор Месечина да ме направи по-висок, съм съгласен. Доктор Месечина замислено бърше чашите с доста мръсен парцал. Кимва. Голем мисли малко и също кимва. И да отида с него на онова наистина приятно място. И сте отвратително. Голем едновременно е ядосен, притеснен и огъва около себе си пияното. Пивам последния шот. Взимаш и бегаш или просто бегаш? Даден. Голем си плюе на ръката, аз плюе на моята, стискаме си ръцете. Голем има хидравлична сила. Доктор Месечина си мърмори нещо на медицински език и бърка в един кашон. Лягайте тримата на масите. Аз нарочно си избирам масата с стиропорената двойка, хвърлям им каталога на земята и чупя стиропорения врат на жената. Значи бива ли така? Знаеш ли колко време се мъчих да ги докарам? Доктор Месечина прибира стиропорените фигури. Той е абсолютен зъб буклук, да знаеш, мрънка доктор Месечина на голем. Идея си нямаш, братче. Усещам слънцето отвън, ръките от кръв, от толу. Чудовищното зло в мен и безбрежната тъпота на безпилотния, запъркани в един голям коктейл от планетарни гравитации, които ме натискат към масата. Голем наистина е развълнуван, от ръцете му изтичат невероятни количества слуз, но доктор Месечина не ни дава да ближим, защото ще се прецака опойката. С малък, блестящ медицински аглошлайф разрязва черепа на безпилотния. Очите на безпилотния стават червени и смачкани, като сушени шипки. Блестяща нишка се проточва от живачното езерце в главата му и се закачва за главата на голем. До тук добре. Идва при мен и доволно криви ъглите на устата си. Ще боли малко. И после със същия тоя флекс разрязва стернума ми. Мислех, че чудовищното зло ще изкочи, обаче не случайно голем е хитър. Чудовищното зло спи пиано от 33 афтершока, тих и трецоти. Леле, майко, колко е голямо и злобно. Доктор Месечина прави снимка с телефона за медицинското списание. Усмихва се. Влизаме с безпилотния в фоайето на хотела. Пиколото носи куфарите на безпилотния, дава безобразен бакшиш. Заповядайте на бара, докато ви подредят багажа. Сядаме на бара, преминава един ден. Чудовищното зло в мен вие не умряло. Отварям очи и виждам тръбичките на системите, които висят отгоре. Поглеждам встрани, безпилотният е затворил очи и диша спокойно. Голем пък се е ококорил и в гръдния му кош има дупка, изрязана с диамантена боргия. Доктор Месечина поставя в дупката голямо кърваво сърце. Аз гледам разреза точно през средата на гръдната кост. Чудовищното зло ме гледа и само сусми, без звук, казва: помощ. Пак затварям очи и през тях минават около 300 кила малки розови листенца. Пак съм в хотела и безпилотният ми говори нещо. Отивам да ми направят масаж, викам: ти какво ще правиш?
Ще бина още тук. Добре, качвам се да се преоблека и след масажа ще ти покажа музея на киселото мляко. Хубаво, хайде, бягай, ще се видим после. Нещо не е наред. Хотела в очите ми се разбягва като хлебарки в кухнята през нощта. Над мен системата кап, кап, капе. Чувам гласа на доктор Месечина. Не, трябва да го повториш пак, но този път по-ясно. Хайде сега, давай. Гласът на голем, леко дрезгав, започва ритуалната песен. 12 позиции на слънцето, коя от коя по-горещи. С яки огнени ръце, шамари през рехавите листа на кестените. 12 смъртоносни точки по картите на нашите тела плуват айсберги наоколо, рехави листа наоколо, слънчеви шамари наоколо. Хиляди грамове не правят килограми, правят проблеми, добавят химикали и изваждат нож, налитат набои, бутат ди бирата. 12 часа си чакал тая бира, луд съм, батко, по цялата глава. Как така ми спря сърцето, не знам, не обичам вече както преди. Лягай, лягай, търкаля се нощта, насам ще ни сгази стоплите си гуми, свиняе нощта, как кара като не видяла. Поемам си въздух да кажа, че не е вече както преди, не е вече както преди, не обичам както преди. И отварям уста за въздух както преди, а получавам любов, не се дижа любов. Аз на въздух съм свикнал, никакви грамове любов не могат, не могат да ти помогнат, когато ти се разцепи главата и отвътре излезе слънце с 12 смъртоносни позиции и адска сила полива наоколо полудяла слънчева праскачка ти става главата и излиза още и още и още излиза светлина, докато не разкара всички сенки наоколо и всички песенки не умрат, щото са сами. Отново съм в хотела, в стаята, в мини-бара. Безпилотният седи до мен в халат и обяснява на масажистката филипинка. Цъкам с дистанционното. Безпилотният е умен, а аз не съм зъл. Тук нещо не е наред. Безпилотен, ти от кога си толкова умен? Хили се и разперва ръце. А аз по-различен ли ти се виждам? Хили се и разперва ръце. На рамото ми каца пеперуда и свирва нещо чупено. Слънцето пуска едно слънчево зайче на ръката ми и то ме топли приятно. Погалвам го. Зайчето мърда с носле. Безпилотният дъхва на стъклото на прозореца и пише нещо. Чета. Единият брои сам себе си и никой друг не може да го преброи и всяко число е той. Той е коренът и основата и квадратът и кубът. Той е есенцията на всичко. Всяко число е в негова власт и той е всяко число. Той е най-древният и източникът на всяко число. Той не е число и не ще се умножи и не ще се раздели. Това пък какво е? Сефер Хайхат! А? Сефер Хайхат бе книга за едно от Абрахам бен Меир ибн Езра. Както и да е. Не е точно така. Безпилотният сяда на леглото и гледа замислено. Това е толкова нетипична гледка, че дори лекоатлетите от телевизора спират да тичат и притихват възхитени. Трябва да помисли. Рязко си поемам въздух. В бара е топло, а къде е хотела? Да, о, да. Доктор Месечина вече лепи дупката в гърдите на голем с теракол. Безпилотният се е свил наполовина, мен даже ме е страх да се погледна. Голем е неподвижен. Чудовищното зло е наполовина извадено от гръдния ми кош и от него стърчат мъркучи към главата на голем. То немощно маха с тиранозавърската си ръчица и сочи към плота на масата. Опитвам се да видя какво ми сочи. Доктор Месечина шепна нещо в ухото на голем. Не мога да видя какво ми сочи, не мога да чуя какво си говорят. Спи ми се. Връщам се в хотела. Шезлонгите до басейна имат малки масички. Идва сервитьор и ми носи шарено коктейлче. Безпилотният лежи в съседния шезлонг и смуче сламката от коктейла. Имаш слънчево зайче на рамото? Викаме, да. Мислих, че те дразнят такива неща. Не, не, приятно ми е, топличко е. Виж как си мърдано след. Да, да. И от ръцете ти излизат пеперуди и розови листенца. Това нормално ли? Не знам. За първи път съм в този хотел. Именно. Гледай сега, аз направих малко проучване. Виж, виж. Излизат и сапунени мехури, така като размахам ръка. Виждам, ама чуй сега, според мен, ние не сме ние. Безпилотният кимва бавно с глава и се отпуска на шезлонга. Под моят пък шезлонг започва да расте трева и една дъга се премята от главата ми до другия край на басейна. Понеже не ми пречи по никакъв начин, аз даже и се радвам. Не помня нищо от преди хотела, не е ли странно това? Безпилотният бутва леко дъгата настрани. Ти помниш? Да,
естествено. Фавните, моста. Фавни, да бе, тия на моста, дето седят в краищата, бяха 4, ама сега са 3, защото голем струши единия. Малко преди да отидем в бара. Бара на хотела ли? Не бе, при доктор Месечина. Абсолютно не си спомням. Ми то ние така се нагласихме с тия автор-шокове. Като стана въпрос, къде е голем? Аз мисля, че тук има някакъв проблем. Безпилотният говори бавно и отчетливо. Все едно води курс по икебана за дебили. Ставам сред ураган от пеперуди, розови листенца и сапунени мехури. Дъгата прескача напред-назад. Една умряла муха рязко си поема въздух, става, тупа си крилата и отлита. Най-накрая мога да си вдигна главата от масата. Първото, което виждам е, че доктор Месечина се е преебал страшно. Голем е впил устни в гърба му и изтисква в глинената си уста сока на доктора. Чудовищното зло почти е изпълзяло от мен и вече не може да мърда. Виждам какво ми показваше преди малко. С киселинната си кръв е написало на плота на масата «Убий всички». Голем спира да изтисква сока на доктор Месечина и се обръща към мен. Доста боли да си човек, но все пак благодаря за даровете на живота. Благодаря за даровете на живота, казвам и аз, защото такава е традицията. Защо изяде доктора? То ме накара! Голем кима към чудовищното зло. Е, то може всичко да ти каже, ама ти не го слушай. Не знаех наистина, както и да е. Всяко време. Продължаваме. Продължаваме какво? Готов ли си или не? Човек ли си или не? Доктор Месечина каза, че трябва да отстраним пашкула само. Еми, айде, отстранявай го то пашкул, да будиме безпилотни и да си ходим. Не мога. Не можеш? Да. Все пак сте ми приятели. Е, приятели сме ти, да. Това какво общо има? Вие сте пашкула. Нещо не схващам. Взимам ти чудовищното зло. Взимам безбрежната тъпота на безпилотния и от вас остават само обвивките, но аз трябва да ги разкъсам, за да се родя. Ти да видиш. Връщам се в хотела да викна безпилотния и да се махам. Безпилотния седи в ресторанта с супер префъртунена вратовръзка и говори с доктор Месечина, преоблечен като сервитьор. Тръшвам се до него на стола и ги прекъсвам грубо. Трябва да се махам от тук. Знам, но ще ти кажа и защо не можем да се махнем. Защо? Защото това е раят. Забеляза ли специфичният зелен цвят на тревата и това, че хоризонта винаги свършва в пухкави облаци? Ами да, има нещо такова. Аз също съм по-висок. Да, преди беше по-нисък от мен, а сега предполагам, че ние сме един вид пашкул, от който да се излюпи ново чудесно същество. Чак пък чудесно. Голем. Той, нали, сделката, дето нямам право да напусна това място, първо, защото е прекрасно, и второ, обслужването е чудесно, и трето, не искам да преча на новия живот. Четвърто, хайде тръгвай. Не, оставам тук, обръща се към сервитьора. Десерта ще избера по-късно, безпилотен. Хайде, ставай. Виж, няма да стане, пък и ще развалим всичко тук. Съветвам те да седнеш, да вечеряме и после ще ходим в музея на киселото мляко и вечерта на танци. Ясно, добре тогава. Спирам дъгата, зайчето и пеперудите и чупя врата на безпилотния. Хотела си е баба пичката матерна в ураган от разкъсани молекули. Голем подскача като ударен сток. Аз натъпквам чудовищното зло в гръдния си кош и късам жиците към голем. Не е добре, ох, не е добре! Тялото на безпилотния на масата е покрито с слуз. Близвам си малко, ай така за отскок. В краката ми хрущи доктор Месечина, който сега е изсъхнал като стар сандвич и се рони. Ръката ми се превръща в китайска видеотека и удря голем със сила от 30 тона на квадратен сантиметър. Мистър Чанг ще ви приеме след малко. Чувам се как казвам това изречение в ухото на голем с ужасен хонгконгски акцент. Акцентът ти е ужасен, пъшка голем, защото ръката ми го е разсякла почти на две. Знам, заеби. Защо бе? Исках и аз, ако не ме беше карал да го правя. Чудовищното ти зло е по-силно от магията на доктор Месечина. Наистина не знам как успяваш да го контролираш. Не успявам. Навеждам се над него и му прошепвам в ухото. Освен, нанасям още един удар с китайската видеотека и мистър Чанг с четирите му хиляди заглавия потъват във вътрешната вселена на голем и започват да я разяждат със страшна сила. Обръщам се към масата с тялото на безпилотния, затварям очи и го виждам как седи до някаква
кестенява мацка и слушат струнен квартет в градината на хотела. Виж го ти, той безпилотен, облякал се доста стилно. Обръща се към мен и вдига чашата си за поздрав. Казва без звук, само с устни: "Уби всички." Кимам с глава и се махам от хотела. В бара взимам ножа за лимони и започвам да режа доктор Месечина, безпилотния и голем, който поне телом е успял да стане човек. Голем още жив, когато забивам ножа в бузата му. Какво? И върти тъжно очи. Имахме сделка, да. Нарязвам главата му и подавам парчетата на чудовищното зло, което е пробило през лявото ми око. Лако му гълта големските мръвки. Горкото доста се е изтощило. Пианото въгъла започва да свири Unfinished Sympathy и по този случай си сипвам още един шот в памет на голем и безпилотния. Да пукна, ако пия и за доктор Месечина. Пипан, но щом е тук, може да бъде пипан, така че душа и други такива. Да.